Сега. Аз ще отида от другия край да го направя. Бренти. Че до вътрешната страна ще бъде вратата. Отзад ще бъде като отпред, само че без врата. Да. Ей, пак ли ще има фенсове? Да. Ей, няма да стане малко тъп. Кой? Ти що така го правиш, бе? Точно така да е, после това прозорчета. Наши няма да са прозорчи, ще са фенси. Ама за колко... С кой ги обърна? Не съм бърша, бе. Да. Ще съм бърша, бе, темата това. Обърках се. Ама за какво така, че това много тъпо се получава някакси. Виж как е поне отгоре на вратата. Да си фенсове. Кой има отгоре на вратата? Ами, да рухува така. Да не е фенс. И така, как става, човек? С едното дърво си го оставя и така. Коя? Погледни. Все едно е един голямо дърво изтупкано. Ами, кой е? То си има фенсове или е така? Това. Човек. Кой е така? Бах тъпто. Без майка. Да си го направим оригинала, ще е по-добре. Как е оригинала според тебе? Ми, без тия сработата. Ама човек, това е за животни, бе, човек. Еми, знам. Еми, какво оригинал тогава ще правиш? Какъв оригинал? Това ни го мисля... Аз си го мисля сега. Добре. Оригинала ще да прави. Шматка е Ами хубаво, за коса с врати поне. Бати. Миско? Фенсгейт. Абе не бе, от врати да има. Фенсгейт, къде ще ги слагаш ти Фенсгейт? Сега ще виж. И? Пих, ето. Ще влизаш, се затваряш с стреса. И ето то. И тук може имаш място да правиш нещо. Добре, бе. Като етаж как ще? Отваря покрив. Покрива... Покрива не е нужда нищо особено. Така, отдолу трябва да го направим да е дърт. Джурт. Дърт. В стата има дърт. Сега. В стата има два дърта. Трябва да е дърт да може и живота. Сега е дърт. Трябва да е дърт. Около тях трябва да се сложи джурт. Ти не си лява дърт, бе. Какво се правиш? Джурт. Джурт. Така. Джурт. И сега повтаряме всички. В този момент трябваше да кажеш дърт. Бро. Брланка чиза. За първи път като играх в Майнкрафт бяхме големи шматки, човек. За първи път пуснахме сервер и сайка ми бас тъпци животни и спряхме животните, човек. Пък не знаеш, че им трябват животни за храна, глупости там много си. Спряхме животници и noi също правим по цял ден и ще не знаем какво става. Интересно ще ми е как ще изглеждат тук тия с животни. Крава и пилите само ще отглеждам. Да. Така. Така го правим.
Така. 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 Както почвам да пускам живот. Еба си кравите, човек. Мисля да няма покрив. За кой ме е покрив? Не им трябва покрив, човек. Искам да видя... Как си бах ти крати. Бах ти кокошките на патки приличат, човек. Това са патки, дико. Това не са патки, това са кокошки. Ти без текстчер пак не знаеш, че са същите. Не са същи. Същи са. Ай, ще видим. Без текстчер. Да, ще изчита същите. Ами... Кокошките ли кокошките? По-добре са. А как ще става, бе? По-добре са. Пак си приличат на патки. Еми да. Ето го текстчер пака, който иска да си го тегли, си гледа работата, ще клънца. Ето иска да си го тегли. Ето го името. По-макев така. Хубаво, няма какво повече да правим. То е ясно. Но отвън трябва да направим грас блок. Хубаво, грасбол. И това беше да си направим бърза и лесна ферма за животни. Бързо, лесно и вкусно. Да, бързо, тъпо, да. Това беше от мен. Чао!